Това е Розово парти Барби от 1987 година. А аз съм Роз. Сега ще ви покажа тази прекрасна кукла Барби. Барби в този си вид идва с сенки, които са лилави, очи, които са сини, устни в блед до розово, които са много тънки и също така има малко зачервени бузи. Тя носи ето тези обици, които имат кристалче Всъщност не е кристалче, а е всъщност в, в дулавното, в самият кръг, който прилича на кристал. И също така има пръстен, който да съвпада. Русата и коса е дълга малко под рамената. и тя носи тази бледо-розова рокля, която е на точки, които би трябвало да са в сребърен бургат, но са малко изтрити. И тази кукла идва с още части на туалета, но за съжаление аз ги нямам. Ръцете и са статично сгънати в лакътя. И тя може да се движи от краката напред-назад, от ръцете нагоре-надолу и настрани, също така главата във всички посоки и може също така да си върти кръста. Надявам се това мини ревю да ви е харесало. И за още ревюта на кукли Барби посетете канала ми, харесайте, коментирайте и ако ви харесват подобни клипове, се абонамирайте.